От 1 до 10. Колко са доволни от работното ви място в Германия? Ако е 1, то тогава ще е много зле. Ако е 10, то тогава ще сте едни от единиците, които могат да оценят работното си място с такава висока оценка. Но ако сте около 3 до 4, то тогава предполагам, че ще влизате в сбора на мнозинството наши сънародници, намиращи се в чужбина. Доста често се сблъсквам с ситуации, където новопридошли наши съграждани започват да работят на работни места, където взимат хора с ниска квалификация, просто за да могат те да започнат да работят някъде. Все пак на тях им трябва какво? Трябва им работно място. Трябва им регистрация, къде точно живеят. Това са двете основни работи, които им трябват и разбира се, после идват данъците. Но да се върнем отново на работното място. Много хора започват да работят в фирми за транспорт на колети, като Hermes, DHL и тем подобни. Фирми, където условията за работа са сравнително нелеки. Фирми, където доста често се работи на предварително договорени пари. А тези хора, които са тарикатите, успяват да направят такива схеми, с които реално да карат по-малко, но да получават повече. Познавам хора, които постоянно се сблъскват с такива поредни ситуации, които за жалост остават едно сериозно и неприятно петно в тяхната характеристика, но и в тяхното заключение, свързано с Германия. Германия всеки човек, най-късно след година, както и вие, така и аз, сме се убедили, че в Германия не е златен рай. В Германия без да работиш, нищо не се получава даром. Но при някои хора това без да работиш доста често е свързано с ще работиш до скъсване, ще те мачкат, ще ти укриват пари и ще те ебат на работа без никой да му пука за тебе. Ще кажете сигурно, но той в България е същото. Няма разлика. И има една разлика. И тя е езика. Минусът е, че доста хора, които са тук работодатели, които са немци, но и чужденци работодатели, виждат мекото на хляба. И правят следните схеми, където просто правят така, че злоупотребяват с доверието на тяхните работници, им разказват играта, като не им казват цялата истина, като им дават по-малко седмици прекарани, по-малко дни прекарани в отпуска и просто им разказват играта с повече работа и работа и работа. Не бъдете част от тези хора. Квалифицирайте се, намерете си по-свясна работа. Закачете се на първото място, което намерите. Не разчитайте на някой, че ще ви намери работа. Започнете бизнес. Има хора с бизнеси, които са много успешни тук, така че даже и с няколко. Намерете мекото на хляба. И ако все пак не искате да научите езика, ако не искате да научите езика, до тогава ще имате много сложни времена тук в Германия. Научете език, квалифицирайте се. Покажете на вашите деца и на вашите близки, че не е просто работа и къртовски труд. Защото тези хора, които имат квалификация, които са направили поне един Ausbildung, те могат да кажат, че те не работят по 8 часа работен ден, а работят по по-малко часове. Не бъдете хамали. Бъдете умни, бъдете хитри, щадете се. Следващите 40 години работа, особено за младите, тези години не искате да минете през ада. Пожелавам ви да сте здрави, пожелавам ви да направите най-доброто от ситуацията. Но показвайте на всеки вас, на всеки човек, който познавате, че има и по-добър начин. Че без знания, без да искаш да научиш нещо повече, без да искаш да се откориш от останалите, ти няма да си конкурентно способен на пазара. Нито тук, нито в България, нито където и другаде.